Мерси, мерси. Уважаеми зрители, в началото ви говорихме за войната, която баретите ни водят с полудиви крави в Странджа. Но преди няколко дни в Бургас се разигра истинско сражение. Макар че и това медиите и държавата го изкараха истинско, но това, за което сега ще ви говорим, си е съвсем истинско, да. Членове на религиозното движение Свидетели на Яхова бяха нападнати и бити от активисти на ВМРО и на футболни отбори, между другото. Да, някакви хора направиха контрамитинг и ги понабиха. Да. Оправдана ли е агресията срещу алтернативните религии? За това ще спорят Павел Чернев и Симеон Костадинов, които смятат, че по някакъв начин тя е оправдана. И Красимир Кънев от Български хелзински комитет. И Асен Генов от партия Зелените, които са на обратната позиция. Да посрещнем нашите гости! Добър вечер, заповядайте. Имаме двата отбора. Ние, деца вика, доста в години сме участвали в нещо такова, тъй че знаем какво ни предстои. Обаче, за да ви припомниме малко повече за случая, уважаеми зрители, вижте следващото видео. Маси! Пуси! Стъпите! Стига, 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 трот! Трот! Така, вероятно е най-добре да започнем с представителя на ВМРО. Какво всъщност се случи на 17 април? Случи се това, че един съвсем легален мирен протест, свикан от местната организация на ВМРО в Бургас, срещу честването, така нареченото честване смъртта на Христос от обществено опасната секта Свидетели на Яхова, се превърна в нещо, което излезе извън контрол, благодарение на елементи, които се присъединиха към въпросния протест, без да бъдат канени, тъй като той беше отворен. Той беше официално организиран по Фейсбук, различни социални мрежи. Всеки беше поканен, всеки, който се желаеше, може да присъства и да изрази позиция. Закона ли беше вашия протест? Имате ли разрешение да организирате? По закона за митингите, шестата и манифестациите, за такива публични прояви не се иска разрешение. Режима е уведомителен, не разрешителен. Изисква само уведомление до общината. Нещо повече. Господин Чернев, видяхте това? Да. Видео. Как ще бихте го коментирал? Аз се чудя какъв въпрос да задам, защото съм смразен. Аз съм гледал вече 10 пъти и всеки път като гледам пак съм смразен, затова ви мога вие да го коментирате. Първо искам да дам един акцент. Присъствието на Хелзинския комитет е гаранция, че темата, която разискваме, е сериозна. И е сериозна, защото това, което видяхме, беше финалната фаза на едно беззаконие, което имаме в България от повече от 10 години. Съществуването... Кое е това беззаконие? Съществуването на сектата Свидетели на Яхова, забранена в редица страни на Европейския съюз, съседна Гърция, включително Полша и така нататък, която беше регистрирана през 1998 година под натиска на евробюрократите в България.
протест срещу една незаконна сграда, обявена, че е офис сграда, а се обитава с религиозни цели. ДНСК, органите на ДНСК от години си затварят очите. Една сграда, която е декларирана, че струва 6500 лева, момент. 6500 лева струва тази сграда. НАП също мълчат. Бургазлии страдаха от беззаконието и бяха свидетели на това беззаконие. Така, обаче тя е официално призната. Да. Това е начинът на опонентите. Това е начинът бургаската общественост да протестира срещу тези хора. За мен това беше акт на една обществена самозащита. И тук говориме, нека този акцент да направим, само за свидетели на Ехова. В България има достатъчно чисти и добри евангелски църкви. Моля, Путин, да допълните и да дадем преди да започваме същинската полемика, трябва да станат ясни три важни неща, три основни неща, които трябва да се кажат. Първата е, това не е акт на някакво сляпо насилие, не е някаква група хора, които са събрали, защото няма какво да правят и са решили да понабият малко сектанти. Това е един отчаян акт на едни отчаяни хора от един квартал, в който се е разположило това сектантско капище, близо до няколко училища, които провеждат масирана, агресивна пропаганда спрямо учениците, добре, тези това е училища и така нататък, и за което тези хора нямат отклик от страна на държавата. Няколко пъти са сезирани институции за много от техните действия, няма реакция. Оттам нататък е нормално хора да вземат нещата в свои ръце. Не го оправдавам, но го разбирам. Питаме дали е нормално. Второто, сега ще помога да чуем... Само да върви по-като диалог, по-бързи да бъдем. Да. Второто, тук не става дума и се прокарва в медиите една погрешна теза, че става дума за един много кротки хрисими хора. Вижте, това е една обществено опасна секта. Това по същество дори не е конфесия. Това е едно подривно движение. На практика, свидетелите на Ехова. Те отричат светската държава. Вижте, че се отричат светската държава, отричат обществения, социалния строй, отричат държавните символи, кръвтеливането и какво ли не. И спочвам, за да изслушам и опонентите. Това е нещо като риторичен въпрос към уважаемите правозащитници. Защо вдигат вой до небесата, когато биват ударени някакво шамара на някакво сектанта и са улюшени няколко стени на един... Това дори не е, това не е молитвен дом. Тъй като това също трябва да знае, свидетелите на Ехова, те не са регистрирани като вероизповедание. Да, те са регистрирани по закона за вероизповедание. Кое е третото, ще го уточним, всичко време на разбор. Защо не вдигнат глас, когато в смесените региони всеки ден десетки български православни параклиси, манастири, църкви биват разрушавани, осквернявани и биват разрушавани на урок на религиозна основа. Разбрахме. Чувствате се свободни да взимате думата и двете страни, защото така е нещо. Давайте сега. Вашата позиция по това, което се случи на 17. Да. Значи, нашата позиция ние заявихме преди няколко дни в една специална декларация. Това е едно изключително сериозно престъпление и то трябва да се третира като такова. С нищо не провокирана атака срещу една религиозна общност, законно регистрирана в България, законно регистрирана във всички страни на Европейския съюз. Това изобщо не е вярно, че е забранена в Гърция, че е забранена в която и да било друга страна. Гърция могат да функционират само в университетските Това не е вярно. Тя е регистрирана законно във всички страни на Европейския съюз и изобщо във всички цивилизовани страни. Няма единна правна уредба. Не дейте така да говорите. Не дейте да говорите само неща, които не разбирате и заблуждавате и хората. България не ги е регистрирала на празно. Важното е принципно, оправдавате ли по някакъв начин това, което се случва? Как може да се оправдае? Как може да се оправдае едно такова престъпление? Това е, според мен, най-тежкото престъпление от подобен характер от началото на демократичните промени. Атаки срещу религиозни общности, срещу хора, срещу храмове е имало винаги. Но 10 души ранени. Да, например, с нищо не провокирана атака. Един човек в болницата с счупени кости на лицето. Няколко души хоспитализирани за по-кратко време. Нищо подобно в България от началото на демократичните промени до сега не е имало. И аз се чудя тук на тези хора, които стоят срещу мен, как е възможно такова нещо да се оправдае. Господин Чернев е юрист, нали, той, предполагам си, дава сметка за какво става дума. Въпрос е, за тежестта на това деяние и как може да се оправдават жертвите на това тежко престъпление за това, което те са претърпели. Това е нечувано. Това е нацистска пропаганда направо.
Господин Кънев, успокойте малко. Нацистите, нацистите оправдаваха своите престъпления, да, с своите жертви. Той каза, разбирам ги, но не ги оправдавам. Вижте, което нека, е такова. Нека да направим един много семпъл анализ на това, което се случи. Говориме за погром. Говориме за действия, които са квалифицирани от наказателния кодекс като престъпление срещу правата на гражданите. Член 162, вие сте наказателен адвокат, би трябвало да го знаете, това господин Чернев. Говориме за наказание, за престъпление срещу свободата на вероисповеданието, за проповядване на религиозна омраза. Действия, които са класифицирани като престъпление по член 164 от наказателния кодекс. Доживяхме в България за зелените да ми говорят като прокурори. Ако обичате да не ме прекъсвате. Ако не ме, зелените говорят като прокурори, защото са нарушени човешки права и защото прокуратурата вече трети или четвърти ден, вече трети или четвърти ден бездейства. Има ли заумени? Има ли повдигнати наказания? Един футболен хулиган, ако могат да го осъдят за два дена по бързата процедура, защо няма осъдени хора за погром? За погром на частна собственост, за физически телесни повреди, които могат да бъдат, да се окажат средни или тежки, дори зависи колко сериозно са счупени лицевите кости. Окей, може би не съм достатъчно квалифициран в терминологията, но говорим за погром. Искате ли си говорим истина за погром? На една политическа... За какво става дума истина? Искате ли си говорим истина за погром? Господине, вие сте момечка, ходил ли сте? Една политическа партия. Говорим за конкретен казус. Там има погром на частна собственост, на чест, достоинство, на възрастни българи, които живеят там. Говорим в момента, тя не е извършена. Ако има такова нещо, то не е извършено от последователите на тази религиозна общност. Точка по въпроса. Какво е провокирано това напрежение? Това е важното. Каква е вашата теория? Провокирано е, че аз с това започнах. Свидетели на Йехова е обществено опасна секта. По същество подривно движение, което подрива устоите, националните, държавни устои на всяко едно общество. Разбива социалната структура на обществото, разбива семейства. Защото десетки, стотици дори случаите, в които родители лишават от наследство своите деца под давлението на въпросното на нали, въпроса. Нали вижте какво вижда българския зрител? Българския зрител вижда ли хора, които... Сега, освен това, деца се отказват от родители. Тези ама семейства ли протестират? Самоубиват се и така нататък. Ама там семействата, които са пострадали бе. Значи някъде пак в социалните мрежи, хора, които са участвали в този протест, са имали пострадали близки приятели от тази тези обвинения, за които ви говорите... Какъв е случая с свидетелите на Йехова? Не е една... Вие го оправдавате. Не е една група, мотивирана от религиозни предразсъдъци и от омраза към тях, която трябва да реши те дали са опасна секта или не са, дали са деструктивна, дали извършват престъпление или не. В една цивилизована държава, която се управлява от правото, който трябва да реши кой извършва престъпление и кой не. Опасните секти, срещу които ние водим борба 20 години, държавата на практика липсва. Е, това ли е начин? Тя ги поощрява. Тя на практика ги поощрява. Добре, ама според вас това ли е начин? Защото вие казвате неща, които в основата си най-вероятно са верни. Аз не се чувствам достатъчно квалифициран, затова единственото, което ми оставя, е да ви повярвам. Но зрителите виждат как едни момчета с анцузи и с слънчеви очила, пребиват едни хора, пребиват едни хора, които на никого не пречат в този филм, да. Отиват, в този затварят филм. Се тихо в една къща, след което идват в филма други, и ги смазват с камъни. А във филма, значи, който 10 години гледат бургазли. Три седмици, преди въпроса, не е имало агресивна пропаганда от страна на същата тази там общност, в тази сграда, която се води офис сграда, между другото, не е молитвен дом. Не религиозен храм, а в изграда, в училища, в ходове, в целия квартал и са зарибявали на практика деца. Вижте, нека къде видяхте беззаконието на свидетели на Йехова, беше въпрос на Сърбия. Видяхте ли някакво беззаконие? Там единствената деструктивна сила е вашата организация. И ние... Имате ВМРО там. Вижте, и ние приканваме прокуратурата да разследват вашата организация и нейната роля. Няма нито един задържан и срещу нито един член на ВМРО не се води разследване в момента. Ние казваме да се разследва. Защото... Поемата ще се разследва. Извинявайте, утре, ако Хелзинкски комитет направи някаква публична проява и дойдеме ние 10 провокатори и направим нещо подобно, вие ли трябва да отговаряте? Ама вие в момента ги оправдавате. Наказателната отговорност е лична, господин Кънев. Наказателната отговорност е лична. Нека задам един въпрос, ако разрешите. Не може да се носи колективна наказателна отговорност. Ви трябва да знаете, вие сте правозащитник. Лишаването на собствено дете от кръвопреливане, какво е? Защото тази секта практикува това престъпно деяние. И има десетки случаи на заведени дела наказателни срещу членове на сектата в различни страни на Евросъюза и Америка. Не е въпрос. Вие нали не искате да ми кажете, че ВМРО са отишли там, за да защитят децата на